Здравейте на всички и добре дошли обратно в канала Дъблгенен Шиноби. Днес ще говорим за Demon Slayer. По принцип качвам видеа на тема Наруто и видеята на Наруто ще си останат, но искам да вкарам видеа и за други анимета и започваме с Demon Slayer. Всичко в това видео е мое лично мнение и ако вие не сте съгласни, няма проблем, напишете вашето мнение долу в коментарите. Когато за пръв път Demon Slayer стана известно, всички много го хваляха. Всички казаха, че е най-хубавото аниме някога излизало. Уникално е. Ти виждал ли си анимацията на Demon Slayer? Всичките тези хвалби ме накараха да си мисля, че е прехвалено и така и не се опитах да го гледам до тази година. Сега за първ път го изгледах през 2023 година. Април месец би трябвало да излиза трети сезон, доколкото разбрах, но днес ще говорим само за първи сезон, за филма и за втори сезон. Не знаех много за Demon Slayer преди да го започна. Знаех, че главният герой убива демони и че по някаква причина сестра му е демон. Абсолютно нищо друго не знаех и очаквах, когато вляза да вляза в една супер дълбока история с супер много значение за всеки един герой, с супер много философия вкарано в тези герои, защото смятах, че това трябва да има в тези герои, за да бъде толкова популярно. Аз лично не открих чак толкова дълбок смисъл в който и да е герой, но в същото време не бях разочарован. Аз смятах, че ако една история няма герой, който да е супер дълбок или някаква философия да е вкарана зад него, или да има някакво супер дълбоко значение или да е многопластов герой, няма как тази история да ме грабне. И сбърках. Demon Slayer ми показа обратното. Сигурен съм, че много от вас всъщност намират някакъв дълбок смисъл в героите и това е напълно окей. Аз просто не успях да го намеря на първо гледане и сигурно ще го гледам втори и трети път, защото е много добро, но се очудих колко може да ме грабне тази история без да бъде толкова дълбока. Така че какво е това нещо в Demon Slayer, което го прави толкова популярно и толкова успешно? Първите ми впечатления от първите 1-2 епизода бяха първо анимацията е уникална. Смятам, че това няма нужда толкова много да го говоря в това видео, защото вие знаете, че е уникална. Анимацията в Demon Slayer е просто на друго ниво, защото е на степента на филми. Филмите на анимета имат такова качество, а не обикновените поредици. Другото нещо, което забелязах обаче и смятам, че това е главната причина да ми харесва толкова много Demon Slayer, е това колко просто е. В смисъл на това, че не губи време да ти обяснява как работи дишането чак толкова. Обясняват го, но не го обясняват чак толкова надълбоко. Не губи време да ти обяснява градът на Танжиро какъв е. Не губи време да ти обяснява какви са малките му брати и сестри, които умират в началото. Не губи време въобще. Просто има готино нещо, нещо важно за историята. Готино нещо, нещо важно за историята. Готин монтаж, емоционален момент. Не губи никакво време. Няма никакви излишни сцени и смятам, че това е доста голям плюс за самата поредица. Други поредици, които съм гледал, винаги отделят някакво време да развият някой страничен герой, който може би няма да се появи чак толкова занапред, но все пак искат да го развият, за да те привържат към него. Demon Slayer не прави това. Demon Slayer имат един бекграунд герой на име Мурата, който се появява на 2-3 пъти. Никаква история не получаваш за него, или поне не сме получили в анимето. Въобще не се привързваш към него, но го знаеш кой е, защото се е появява 2-3 пъти. Междувременно главните ти герои, Зенитсу получава много кратка история. Inosuke почти нищо не знаем за него, той е просто супер голяма мистерия. Надявах се във филма с влака, когато спаха и можеше да видим вътре в тях, в мислите им, да видим нещо много дълбоко за Inosuke, да видим някаква супер трагична история, която го е накарала да се движи. Така, в смисъл, мисля, че знаем, че е изоставен и е отгледан от прасета, но от друга страна очаквах да е нещо супер тъжно, супер дълбоко, да има някакъв много голям емоционален момент, а той е супер обикновен прост герой, който е там за комик релив. Което не е лошо, обаче преди да гледам Demon Slayer не мислех така. Преди да гледам Demon Slayer смятах, че ако героя не е дълбок, няма никакво значение от него, въобще не ме интересува, но тук главните герои не са толкова развити. Танжиро споменава за баща си за пръв път още в първите 1-2 епизода, където казва, че е умрял, но разбираме нещо за баща му чак в 19-ти епизод, когато той си мисли за него, докато се бие с онзи паяка с пая жените. И изведнъж се сеща, че баща му ползва някаква техника за дишане, за да му е топло и да танцува в зимата, за да бъде кукер или нещо от този род. Братле, как не свърза 2 и 2? Баща ти ползва техника за дишане, за да стои в студа, а ти тренираш 2 години техника за дишане, за да бъдеш по-силен, да се биеш с демони. Как не свърза 2 и 2? Естествено, може да се усетим, че предците на Танжиро са имали нещо общо с Demon Slayerите, защото Музан споменава, че иска да убие Танжиро само заради обеците му, които знаем, че са от баща му, следователно може да го свържем. Имаме това видение на Музан как се бие с някой с червена коса, която страшно много прилича на Танжиро, но е странно как Танжиро чак на 19-ти епизод се замисли и чак във втори сезон, след като бащата на Ренгоку му каза нещо свързано с дишането на слънцето, чак тогава
се замислих, може би баща ми е имал нещо общо с Demon Slayer'ите. Другото нещо, което много ме впечатли е как Demon Slayer успява да мине от емоционален момент към епична битка, към хорър момент, към комедия. Без да те кара да спреш и да кажеш what the fuck, защо сега спираме битката, за да има някакъв комедиен момент. Някакси историята протича много натурално и ти въобще не се усещаш как минава от един момент в друг момент. И смятам, че това, че вкарват комедия още в началото, още с началните герои, когато представят Зеницу, когато представят Иноски, още тогава вкарват комедията в тези герои. Зеницу дори се бие заспал. Той говори някакви супер сериозни работи и междувременно балончето от носа му расте и се спада. Така че смятам, че беше супер готино, че можеше да гледам супер епични битки и да се смея едновременно. Смятам, че е излишно да обяснявам битките колко са готини. Преди да снимам това ревю, гледах някои други ревюта, за да видя какво другите хора смятат за анимето. Имаше човек, който спомена, че във втори сезон битката, която беше с двата демона, героите постоянно се разменяха с кой се бият. Аз това още не се бях замислил толкова, не съм забелязал и защото е направено толкова натурално, но когато го погледнеш, това са две битки, които постоянно се променят, къде се намират, кой срещу кой се бие. Танжиро се бие срещу единия, после се бие срещу другия, после се бие пак срещу първия и ти въобще не се усещаш, че е супер странно. Не знам дали аз съм супер тъп, обаче никога не можеше да предвидя кога се появява Незуко. Например във филма, когато ставаше Свето и Ренгоку умираше, аз през цялото време си мислех, боже, къде е Незуко? Дали умря? Дали изгоря и сега ще разберем изведнъж? Или например, когато Танжиро се биеше с Даки и тя щупи разни сгради, си виках, о боже, дали тази сграда е паднала на Незуко и е смачкала, но Незуко просто си е чилвала там някъде в кутията. Междувременно, когато Незуко се появява и спасява Танжиро в последния момент, точно в този момент съм забравил, че Незуко въобще е част от историята, че въобще може да се появи, че въобще може да се бие. Въобще съм я забравил. Точно в този момент не се сещам, че съществува. И не знам дали това се дължи на това, че аз съм тъп или на това, че анимето така го е предпоставило. Сигурно просто съм тъп, но ще му дам точки, защото винаги беше ефективна изненадата. Сега ще говоря за нещата, които не ми харесаха чак толкова в анимето. Мисля, че са доста малки и доста незначителни, обаче са единствените неща, които ме караха да спирам анимето и се чудя, бачка, сериозно ли отново ще го направиш? Или как? На първо място е как Танжиро помирисва неща. Не може по едно време да усетиш супер лекия мирис, който е супер далече и в същото време в друга сцена да си точно до труп, който гние и някакси да не те бърка. Ако имаш толкова силен мирис, няма да е готино. Това горе-долу се оправи във втори сезон, когато се биеха с Даки и с брати, който му забравих името, и той каза, че мириша толкова зле, че го боли гърлото. Тогава реално бях доволен. Това беше супер безполезен коментар, но за мен беше супер добре, защото викам, окей, реално може да го ядосва някакъв мирис. Същата история е със слуха на Зеницу, не може докато спи да чува разговорите на хората и докато е буден да разбира кой е демон по това как му топти сърцето, защото ги чува и в същото време да бъде точно до експлозия и това да не го побърка колко силно ще го чуе. Но това са дребни закачки и не съсипват чак толкова много анимето. Второто нещо, което обаче наистина ме ядоса, е това колко издръжлив е Танжиро. Във всяка една битка той обяснява как не мога да мърдам, ще умра. И след това изведнъж може да мърда и може да се бие и пуска най-силната си атака и след малко пак ще умра, щупени са ми всичките кости и след малко мъга, вече мога да стана и да бягам и да удрям възможно най-силно. Първия път е готино, втория път е готино, седмия път вече е някакво, да брат, нека си не ти вярвам, че всичко ти е щупено и не мога да мръднеш. Първия път като го видях бях нещо като газ, яко, много е готин този, ще му се щупат всички неща, обаче той ще е готов на всичко да спаси сестра си. На осмия път вече се чувствах сякаш използват това нещо, както други анимета използват силата на приятелството, нали знаете как се бият и главният герой казва, ще загубя, обаче аз имам приятели, със силата на приятелството ще се справим и всеки път е много тъп начин да победиш битката. Надявам се в трети сезон и в оставащата история да не се случва чак толкова често, защото все пак Танжиро става все по-силен, надявам се вече да може да се справя или просто да не свършва битките си точно по този начин. Но да, има много малко минуси, които мога да кажа за това аниме. Музиката беше нещо, което очаквах да е по-впечатляващо, отколкото е. Единствената песен, която мога да запомня и е някаква такава по-впечатляваща е на Аказа. Другите са някакси въобще не си ги спомням. Музан е много готин злодей, надявам се да го видим малко повече в трети сезон и в следващите арки. Всеки път, когато той беше на екран, се чувствах супер респектиран от него. Дори когато беше дете, дори когато беше жена, дори когато беше Майкъл Джексън по средата на пазара, винаги има някаква такава атмосфера около него. Така го правят, че да те е страх от този герой, да знаеш, окей, този герой наистина е много силен. Докато лидера на Demon Slayer'ите изглеждаше просто като инвалид, който ги командва и не беше чак толкова респектиращ като Музан.
И все пак той не е любимия ми злодей от анимето, защото не знаем достатъчно за него. За сега любимия ми злодей са двамата брат и сестра от втория сезон, Даки, и наистина му забравям името на Пича, обаче Пича беше много готин. Мога да говоря и за Хаширите, обаче не сме запознали с всички толкова надълбоко, запознали сме само с 4. Със сигурност Ренгоку ме кефи най-много и след това е Тенген, след това е Шинобу и накрая е този, който реално би се самоубил заради Незуко. Просто той постоянно мълчи. Не можах да го опозная като персонаж, следователно не съм се привързал към него. Ако трябва да му дам оценка, бих дал 6 или 7 от 10, просто защото харесвам анимета, които малко повече навлизат в детайли как им работи пауър системата, а тук не го получих чак толкова, но все пак е много приятно аниме за гледане. Но не мисля, че е перфектно, както много хора смятат. Вие какво мислите? Напишете го долу в коментарите, ще се радвам да прочета какво мислите. Това беше от мене, вижте тази графа, я променете, защото е важно. До скоро!